Здравейте, скъпи приятели! Ето, че сте отново с мен, Радостина Йовкова и за Топали тъпане, предаването, което съхранява родните традиции и обичаи и докосва сърцата на българите, както у нас, така и по цял свят. Отделете следващите 30 минути от своето забързано ежедневие, за да бъдете сузунджовци. Убедена съм, че разходката из техните песни и обичаи, бит и култура, ще изпълни сърцата ви с топлина, а усмивката неминуемо ще грене на вашите лица. Бери ми, мамо, грехове, мърите, твоя скалинка, раздели. Скалинка мойта, прилика, мърита, че ма даде. Децата прибира. Прибирата ги приспива, Марита, я са люто разсърди. Миналото гърците на това место основали град Пизус и нарекли полето Макри Ливада, което на български значи дълго поле. По-късно, когато славяните се оселват на границата с Византия, образуват село Вирово. А когато се образува славяно-българската държава, тук на това място е имало храм Света Богородица и след нахлуването на османските войски, завладяването на Балканския полуостров, селото разрушено, храма също, местното население се изтегля на север към Марица и образува две села Янковец и Харбърци. Но на храмовия празник 28 август по стар стил идва да празнуват Успение на Света Богородица. И като на всеки събор се провежда търговия, образува се тържище, което в последствие прераства в голям пазар. И когато през 1592 година османския визир Синан подготвя войските си за похода им през Влашко към първата антитурска коалиция, виждайки местото, защото Зунджово е на кръстовищно положение, намира се на пътя от Цариград през Белград за Виена за Европа. Освен това е наблизо е пресечната точка между севера и юга, Русе-Подкова, връзката, нали, стоките,
които по-късно идват от Европа през Дунав и пресечната точка е през Лунджол, виждайки стратегическото положение, дава 30 000 златни гроша, собствени пари за построяване на обект Кервансарай, джамия и марет, приют за бедни посетители и пътници, също две бани, като баните към Кервансарая с мраморен басейн, с обоскоци и така нататък. Според местно предание, по време на османското нашествие е разрушено тогавашното село и църквата му Успение Богородично. По заповед на султан Баязид, на мястото на разрушеното селище е изграден край Пътен хан, около който в последствие възниква малко турско селище под името Узунджа Ова. Аз се казвам Кръстю Атанасов Кръстев, председател на читалище Пенко Пенков, село Узунджово. Това читалище е създадено преди 3 години, но аз се гордея с това, че имаме много голяма дейност и голямо участие в фестивали в Хасковска област, дори и в други области участват нашите групи. С читалище Пенко Пенков не се умяваме да съхраниме бита, миналото на узунджовци, тяхния бит, начин на култура, пеене, танци. И аз се гордея с това, че читалище Пенко Пенков е една от, може би, най-добрите читалища. Това име Пенко Пенков, това е наш именит съселенин и съгражданин от село Узунджово, родом е. Той е известен артист, беше директор на Хасковския драматичен театър. Участвал е в над 30 български филма. И аз някой път, като говоря с по-младите, те дори не си спомнят или не го познават, но ние много добре го познаваме Пенко какъв беше. И като регистрирахме името, търсихме име на читалището и единодушно решиме да бъде Пенко Пенков на негово, в негова чест. Той почина преди 4-5 години човека, но читалището се казва Пенко Пенков сега. След освобождението, тъй като няма турско население, местното население, което е имало собствен храм, но бил, нали, паднал, разрушил се 1890 година, правят прошение, молба да им бъде разрешено да използват или материалите от джамията за построяване на християнски храм или той да бъде преустроен. И с разрешението и на султана, и на нашето правителство, Народно събрание, разрешава да бъде преустроен на джамията в християнски храм, който храм бива преустроен. Старозагорското строително управление обявява конкурс
за преустройството спечелва се от майстор Вангел от Дебър, който преустроява храма, като с камъните от минарето пристроява олтара, защото джамията няма такова помещение, пристроява олтара. И за мен впечатляващото е това, че 1928 година, когато черпанското земетресение, просто и двата строежа не са трепнали на милиметър един от друг, сякаш са строени заедно, а разликата им е 300 години от единия до другия строеж. Така че и двамата строители са работили със сърце и за векове. Ремонт е направен от Хасковската община и по проекта Красива България през 2007 година, като е почистен със стените и отвънка и отвътре, да се види красотата на камъка, а понеже по канон трябва в църквата да има житието на патрона, който е на църквата. Затова житието е при нас изрисувано на прозорците с витражи, житието на Богородица. Иконостаса също е нов. Има използвани, нали, хоризонталните ленти и царската врата са от стария иконостас, който е импрегниран срещу молци дървояди, да може да се запази на място си. Като пред него е изградена новата композиция на уста Дарин Бошков от Трявна. Увлекателните разкази на Мария Тенева будят любопитството на всеки слушател. Затова ви препоръчвам да вземете своето добро настроение и да се разходите до това интересно населено място. Тук на това място провеждаме фестивали, който беше 2 дена, и ще продължаваме тази дейност да и за напред. В селото имаше много старо училище, което него са учили много зунджовци, но с промяна на начин на живот в селото се изселиха в София, Пловдив, дори в София. Аз съм организирал семейства, които живеят в София, са над 120 семейства, живеещи в София, които са от село Зунджово. И аз много голяма част от тези хора ги познавам. Те се пръснаха в Пловдив, в Стара Загора, в големите градове, в Хасково. Но имаме ново училище, което е на 3 етажа, гордеем с това, има ученици. В селото има здравен пункт, има детска градина. Аз съм свидетел, като пътувам из България, как много села се обезлюдяват, но аз се радвам, че село Зунджово продължава да съществува по същия начин, както преди 30-40 години. Читалището има 4 състава. Състав за автентичен фолклор, за народни обичаи, детски танцов състав и юношески танцов състав. Зато палета пане, здрави ми се селяне.
Вие вашия край навързахте ли мари топлото? Готови сме! Готови сме! И нашия край сме готови! Ам слушай, мари чурбажийке! План не дойде, мари! Огладняхме! Ние няма и в нас си кода идеме! Ние отиваме на нивата, ама всички да са гладни. Вие не сте гладни, мари? Гладни сме, мари. Ама от мальчите, мари? Да, чурбажийката ще навика. Гладите чурбажийка, мальчи, мари. Ма за кого мальчи? Жътвата е селскостопанска кампания по прибирането на зърнените култури. В началото цялата дейност по прибирането на реколтата се е извършвала ръчно. Житните стебла се отрязват посредством сърп или коса и се връзват на снопове. Цялата нива свършена. Накрая сме вече. Намяла виде, гледай. Тук, гледай. Тя стопа там, кой ги направи края? Е, вашия край. Тук тя кой ги направи? Гледай, тук 10 снопа направи. Нашия край. Нашия край. Направено ли? Еми как? Направено е. Тази панина и хареса. Ето, пример. И така да го правите, като е този пример. Старата чурбажийка на рука, пък младата кушти. Периода, когато настъпва сезона на жътвата, стопанинът или чурбаджийката отива да обходи нивата. Дали е готова за женене, дали е озряло, вързало житото. След като се убеждава, че нивата е втасала и е готова за женене, тя решава да събере аргатите и на другия ден отиват да женат. Вземте бульки, вземте гърнето, вземте удата. Ох, дебя са ме слънцето, три боя горе, силно слънце жари. Тя иска цял ден да надържи на нивата, къщал да ни. Уморихме се, мари кръсто от тунь бальдисаха. Петко мой года загина, да има мир по земята в нашата мир. После идва пладне, по пладне се сяда да се хапни, да се пини там бабата чурбажийката, която е на нивата. Тя донаса яденето, защото ние бедните хора няма какво да се иде при това време. Там е чурбаджийката, трябва да идиш да се нахраниш. Дори когато стане храната от чурбаджийката, вечер се подяля по турбите, да се занесе в къща на децата, на внуците, да хапнат. Хайде, мари, така ли не огладнехте, мари? Хайде, мари, уморихте се веки, хайде, идувайте на обед. Ох, отдавна се уморихме, жено, отдавна огладняхме, ама... Ай та тойто снаха не ни дава да излееме от нивата, ко знаеш ти. Така направим, мари. Така? Ами, ако искате, ваши никъде не са, да вие трябва да бързат. Не идваме това. Я гледам от тук, мари, бързаха хората, мари, бързаха. Ей, някаква права седеше, ама, дали мислеше, че някого малача запаня, нали? Какво да правим, мари? Много лоша снаха имаш. До година. Сметаме да не идваме утре. Не можете така слушай. Сам за твое уважение може да даме. Тя много лоша. Аз съм много добра, ами нарочно правя така, да можете да ряпите по-бържичко. Ти ме унижаваш. За да мога да ви обища, още един шиник да ви дам. Не става така. Не става, идваме, още един да става. Хайде, хайде, жени! Върте. За рапким, мър, за рапким. Затова сме дошли, мър, жено, затова сме дошли. Нали се борим за един ляп и ние за едно шениче. Цял ден кръст чупиме. Отрепани сме. От нива в нива. Хана са чурбажийка. Хана на чурбажийка. Ех, къде огараме, мър, жено, на цялото селно чурбажието. Е, къде почат въважават, там си тя. Ай, та, седя. Почат, дават яденя. Където ви дават поча, ама така, ние сме така, най-работни така. И затова наканят навсякъде. Най-работни, най-пъргани сме. Сега да видим козен дареш днеска да нахраниш, че сме гладнички. Обедната почивка също е характерен момент от жененето. Всички аргати се събират на голяма софра, стопанката развръзва турбите и предлага храна. Седни най-напред чурбажийката! Ча не е пасетни да се настаниме, хайде! Редното е чурбажийката да се седне на мястото. Седни, баба, седни. Айде, айде седайте ви. Айде, седни, така. Е, така, горния край, долния край. Кой къде ми, айде, ме местим се. Айде, казвам, айде. Седайте, кой къде найде място, па я да идам от тази чурбажийка да га питам нещо. Седайте. Кото е направила тази моята снага. Седайте. Тя куто я направила да даде, пък хани снаху, дай на всичките помалко. Чурбажийке, слушай, я за кого да се помоля, мържено. Кажи, ме. Ама нямам си галоша, нямам си царуле. От дядото някакъй гребки там, гумени да ми дареш, е по тази чекла съм запалят ногите, мър.
яла у нас за дъб. Ха, утре да дойда ни галоша да ми дареше на ни хлебки. Хай, да сте живи и здрави. Да сте живи и здрави, да сте живи. Хайде, Булка, хайде, дай пълна парченца. Кой кот е? Кот сме направили, кот съм можала да направи. Сега да си отчупи, е, полинката на нега полинта на бъде. Хубава баница е направила това, твоята снага, бабо. Ей, рано станват да правят, рано. Нале жетва, нале жетва. Хубава баница направила. Направи. И пъта направила много работи. Я съм харна, Мари. Много съм харна, Мари. Много си паргала, ма е много сладата. А ем така трябва да е. Огрът на жена, вижте, момчета е горе, вижте мържени. Не всеки може такъв лябез да стори. Страшен ляб, страшен ляб. А, утре, слушайте, Марей, хатте утре пада дойдеме. А вижте какъв хубав ляб начерпят днеска, Марей. И бърканица за ни дадат. Дай и бърканица, маркъзам, дай да пилим и бърканица. Задойдем. Слушайте се, ако до вечера тая да свършите, вместо един шеник, два шеника зададеме. На всяка нива по два шеника, ако през деня го свършвате. Ние искаме три. Слушай. Ко заправиме, ко няма да правиме? Ага, обещаеш два шеника, жено, от вечера. И складката да зайде, няма да се тръгнеме. Мръкнато, засмачкаме тая нива. Виж тогава да не съм лоша. Хайде, жени, наядахте много време, план не няма. Станайте, сега жена обеща два шеники. Станайте! Чакай да пинат, а се вижи да има тук да станат. Айде да пинат те, дорде другите пинат, ние да станваме, дорде се придвижим на нивата, време да мино. Трябва да бързаме. Хайдите, казам, айде. Благодаря ви за тази голяма сухра. След тази обедна почивка, аргатите отново започват да женат. Чак до тъмно. Те обещай, дядушки дробене обещаха. Заварим, хатте. Хатте трябва. Печени може. Хайде, кърпите на главите и хатте. Жътвата означава това. Да иш да зажениш, да ожениш нивата. Едната нива, ако ожениме, другия ден сме на другата нива. На едната чорбажийка, ако ожениме, другия ден сме на другата чорбажийка. И така от къща на къща, дорде свърши жътвата. Накрая га свърши жътвата, се прави брадата. Брадата се прави, когато се свършва. Правят се снопите. Прави се 4-5 снопа така. Слага се кърпата, бялата. Тогава идва веке чорбажията, туро, парата и се остава брадата на пътя. Който мини, вътре трябва да има и китка, трябва да има и ляп, трябва да има и пара. Който мини, ние се крият другите две жени да видим дали беден човек за найди брадата, дали богат човек за га найди. Ако минат бедни, годината за е бедна. Ако минат богати хора, годината за е богата. И така, че чорбажийката остава, минаха тая година богати хора. Замаха тамка на брадата, тая година за е богата годината. Зато палета пъне, здрави ми се селяне. Като групата за обичаи ходи на много места и има много обичаи, да се представят от тях. Обичай Бабин ден представяме. От него имаме много награди. Обичай Игнаш ден. Меджия. И който днес видяхме за жънването. Тъче донка платно, тъче донка платно. Долу под лозата, под дебела сянка. Долу под лозата, поде бела сянка. Донка преди, донка тъче, донка платно няма. Донка преди, донка тъче, донка платно няма. Сватовете на вратата, донка зад вратата. Еднаш донка метне танка та совалка. Две шишета дигне вино и ракия. Донка преди, донка тъче, донка платно няма. Донка преди, донка тъче, донка платно няма. Платното така, но платно не станало. А на е станало.
Имаме сграда на читалището, която няма нищо вътре, децата няма къде да танцуват, няма оборудване и е празна, която с времето се руши. Няма средства, с които да се поддържа сградата. За съжаление, субсидията на читалището е много малка, не достига до абсолютно нищо. Хората, където ходят, си плащат сами. Няма средства и никой няма как да отиде. Субсидията ни е порядъка най-много до сега, което са ни давали, е 3400 лева. Това беше даже първата година, в която е създадено читалището. От тогава нататък всяка година е по-малко и по-малко. В момента тази година ни отпуснаха 2700 лева. Кандидатствали сме много пъти сме кандидатствали за отпускане на допълнителни средства. Винаги до сега не ни е предоставена никаква информация какво се случва с тези кандидатствания, защо не ни е одобрено. Имаме опити, много сме ходили, къде ли не и удряме на камък общо взето до сега. Дори за децата, където сме ходили, не са ни помогнали за облеклата на децата. Благодарение на една жена, тя ни дари достатъчно пари, че да им вземем облекла. Облеклата на жените са със собствени средства правени. И който от селото е имал някакви ризи, ни ги е подарил до сега. Ако някой има желание от гледащите, ние сме хората, от които може да ни дари дали било то облекла или книги. Имаме нужда от помощ за читалището. И строителни материали, ако имат желание някой да ни помогне. И след хубавите песни, кръшните хора, веселите раздумки, пак трябва да си кажем довиждане. Времето изтича и ние тръгваме от Узунджово, запътвайки се към поредните пазители на традициите. За да стигнем до следващата дестинация, трябва да пресечем Балкана през някои от проходите му. Но вие не пропускайте да видите къде ще ви отведа, защото така опознавате България и хората, които живеят в нея. Убедена съм, че и днес сме дали нещичко за вашето добро настроение. Затова не спирайте да се усмихвате, бъдете здрави и не пропускайте срещите с мен и Затопали тъпане.